Raggiungete quell'obiettivo! Conquistatelo! Здравей. Си. Еш, хуя! Еш два. Не си заразен нещо. Не. Съкън, брат, съкънш. Не е добре. Добре, съм заразен, шо. Жената вика, разболиш се, изнасям се. We have taken objective Apple. Има. We have lost objective Duff. А колко са много. We have lost objective Button. Колко казва това нещо? Че няма ли да се разви папатери как? Бристол, Ню Йорк, ало, това да не е така. Трябва да отбиза. Трябва да отбиза за Ню Йорк, няма това. И такива деца ги разстроили на времето не го пускат. Виж, аз кеш няма. Когато ти няма да заведеш плана в Ню Йорк. Къде да плана? Ню Йорк. Как да плана? Втората страна чипса. За нищо не се. Това не чипса ли? Първо трябва да се сбъдна моята мечта и тогава ще го заведа него. Каква е твоята мечта? Да отида в Майами. Отправиш Майами, той е пенсионерски щат, това. Майами. Нека пенсионерски. Не знам, мечта ми. Да знам. Нямаш ли си някакъв такъв град, де да си мечтае да отидеш? Да, Габрово. То пак съм подиграл. Вие не спрахте този потън да ме троите всички. Накрая ще ви събера всички, ще ви накарам да клекнете всички без вирус, защото вирус не ме подига. Ще клекнете всички, ще накарам да го лапате. Станете момчета. Ами... Тъма се каже нещо, Мирко ти го спря. Да, замисли... Който? Какво? Кой ми дразни? Веско ме подиграва, Антон ме подиграва и чакай да така новината. Чакай, слушай, Миро ще си има бебе. Да, в почти третия. Да, значи ти трябва да правиш Питков, съм предал дарен. Той ми спали да се похвали. Да, ще си има бебе. Имате бебе! Ще си има бебе. Пак другите са педали. Да. Пак другите са педали. Да. Правите ги да бързо. Точно град. Ти? Не то чуха. Що се чихна? Махай се от тук. Антон как се изсмя. А? Дим той чекал да свърта колко мъца. Ей. Кой победи в... Оди там, бразър? Не ли свършваш? Добре. Втори самолет! Ко беше? Аут и какво? Аут и F10.